кој ли не помагаш, на душманите болести слагаш. Geliyor, altın kız geliyor, o Bora'yla oynuyor, hepsi altına çok yakışıyor. O parayla oynuyor, hepsi altınlar gidiyor. Направете път на мима, и учете се от мима, как се прави дъжд от банкноти, пачки прави, не спира да работи. Мима бе, ти с големото сърце, на кой ви не помагаш, на душманите болести слагаш. Косите и като брилянти, очите като диаманти, а сърцето и големо, на всеки е готова да подаде рамо. А сърцето и големо, на всеки е готова да подаде рамо. Направете път на мима, и учете се от мима, как се прави дъжд от банкноти, пачки прави, не спира да работи. Мима бе, ти с големото сърце, на кой ви не помагаш, на душманите болести слагаш.